Предстоящият вот на недоверие към кабинета Борисов ще бъде гласуван на 17 януари идната година. Това обяви днес лидерът на опозицията Корнелия Нинова. Датата на вота беше обявена след срещата на Нинова с народните представители от ДПС. Официално мотивите за свалянето на доверието от правителството обаче ще бъдат обявени на 10-ти. Темата за сега остава корупцията. Корупция. В момента екипите ще направят, извадят конкретните случаи на 10 януари. Трябва да сме готови. Това е първата сряда след ваканцията с мотивите на 17-ти внасяне в деловодството. Когато работният екип направи конкретните случаи, защото няма да си говорим и така просто за корупция. Ще имате много конкретни случаи, случаи, които до сега не сме обявявали. Нека екипа да направи мотивите и на 10 януари ще знаете точната формулировка. Основата е корупция. Но корупция има във всички сектори. От тази гледна точка, ако погледнем всички секторни политики, да ги включим само в един вот и да ги обобщим, много е голяма темата. Малко е времето. Да, ще я редуцирате. Така че ще се опитаме с конкретни посочени факти да си защитим мотивите на внесения вот на недоверие. Те преди няколко месеца обявиха, че ще внесат вот на недоверие, без да знаят нито каква тема ще поставят, нито в каква политическа конфигурация ще го внесат. Водиха преговори вече 2 месеца и днес чухме едни отново неясни обяснения от страна на госпожа Нинова за това, че те първа ще избистрят пък конкретните корупционни казуси, заради които ще искат вота. И чухме, че дори ДПС и техния лидер така ще продължат да изследват корупционните, точно за кои и ще искат конкретика, доколкото разбирам, защото явно и на тази среща не са разбрали какво конкретно ги е принудило да направят тази много важна стъпка. Опозицията се плъзга по една плоскост, която чиято единствена цел всъщност е да злепоставя България и да вреди на нейния имидж в момента на започване на председателството. Многократно беше говорено за този вот. Всъщност за него се говори може би от първия ден на конституиране на това народно събрание. Темата и момента, в който се поставя, обаче будят съмнение, че за пореден път вътрешно политическите проблеми на партиите от опозицията се решават чрез средството вот на недоверие. Корупция, но какво по-точно имат предвид от опозицията, заместник-председателя на ДПС Халил Летифов в студиото. Добре дошли, господин Летифов. Благодаря. Давайте сега. Много време ви трябваше да се разберете. 2 месеца го мъчихте с БСП. Заедно ли ще гласувате поединично или по коя тема? В крайна сметка решихте до година. Аз разбирам този опит да се неглижира, нали, внасянето на вот на недоверие. Първо една малка корекция, ако ми позволите. Да. Сроковете, това, което се разбрахме днес, е всъщност срока да бъде за изготвяне на мотивите от работните групи, които ще бъдат подадени от двете партии, да бъдат изготвени до 10 януари, а вота да бъде внесен на 17 януари. След това има едно време, в което председателя насрочва самото гласуване на вота на доверие. Това време е между седмица и две, максималния срок, така че... Няма да се гласува на 17-ти, а до 2 седмици да се след това. На 17-ти, поне една седмица преди той да е така, огласи правилника. Що се отнася до анонсите, които видях от вашия репортаж, не са ни трябвали 2 месеца, но само да припомня, че всъщност през тези 2 месеца се случиха няколко съществени събития. Първо, оставката на председателя на Народното събрание, господин Главчев. След това гласуването на бюджетите и законите, свързани с тях. Посещението на господин Антонио Таяни, което така блестеше с отсъствието на основните председателите на основните парламентарни групи в Европейския парламент. Така че имаше съществени събития, които не позволиха да се случи по-рано. А що се отнася до непроведената среща от миналата седмица, лидерите отсъстваха. Господин Карадайъ не беше в страната, той беше на посещение в Съединените щати, така че това физически не беше възможно. А срещите, които сме провели, всъщност тази днес беше втората. Първата среща, на която не присъстваха председателите, от наша страна бяхме
моя скромност, господин Цонев, Ахмед Ахмедов и господин Хамид Хамид. И не се разбрахте. Напротив, очертахме четири теми. Там беше първа среща. Това е на първа среща да се разберем за всичките основни детайли по вота на недоверие. Не е сериозно. Свикнали сме по-бързо да действаме. И днес всъщност беше втората среща. Тук нататък вече се постъпва към изготвянето. Първа на мотивите и след това на внасянето. Така че нищо няма, което да не се, да се договаря толкова. Така, условието от наша страна, не толкова условието, а това е нещо, което трябва да се направи от тези работни групи, изготвяйки мотивите, защото темата корупция за нас това е основата. Оттам нататък ние трябва да надградим конкретика, защото корупцията е твърде общо понятие. Какво означава да надградите конкретика? Да решите дали ще е корупция в здравеопазване, да речем, в отбрана, в вътрешна Да не продължаваме, но който и сектор да хванем, корупция ще намерим. И трябва да ви накарам седам и да дадете примери. Но защо който желание, сектор? Дайте ама да примерите са много, като започнем от НДК, минем през Хасково, минем през пътищата, минем още повече през оградата и минем през управляващи партии, които се занимават така поне от техните активисти. Имаше, ако не се лъжа, с сключено споразумение за каналджийство срещу материални облаги. Това ако не е, как да кажа, нелоялни практики или нарушаване на закона. Накрая се оказа, че те просто колата си, така, съвпадение било някакво. Съвпадение, затова подписаха споразумение и пробация и там, каквото беше, да не изпадаме в подробности, да. Но корупция има навсякъде. Така че, понеже времето е малко, ние специално в дебата ще имаме, ще разполагаме с удълженото време на групата, 18 минути, което е много недостатъчно да коментираме всички тези теми. Ние сега само изборихме няколко основно, които се наболели. Следващото нещо е, ние внасяме вот на недоверие за това правителство, на кабинета Борисов 3. Така че ни се ще да се концентрираме в това, което се случва или сме разкрили в тези случаи сега от това управление на кабинета Борисов 3. Друго ли да предлага се... Корнелия Нинова? Тя какво иска? Тя смята, че трябва да се хване по-голям период? Нищо по-различно. Просто за тази широка тема, според нас, трябва да има конкретизация. Основата е корупция. Не е нещо по-различно, но смятаме, че ще се разводят нещата, ако ние говорим твърде общо и се започне едно говорене от 90-те години насам. В случая, пак повтарям, внасяме вот на недоверие за правителството и управлението в този период на кабинета 3. И смятаме, че е редно да се концентрираме там и да насочим усилията, така щото пред българските граждани да сме ясни какво искаме да направим с този вот на недоверие. Да не бъде развита темата. Оградата вече отпадна, защото тя е наследство от предния кабинет. Нали така? Пътищата май от този има ли нещо, което да се случи? Последните няколко месеца почват да отпаднат сега те. Приеха се промени в закона за МВР, ако не се лъжат, всеки, който доближи оградата, тя да е обект от националната сигурност, той да бъде санкциониран. 500 до 1000 лева, ако се не се лъжи, беше санкцията, цитирам по памет. Така че темата за оградата е твърде актуална според мен. Още повече трябва да обсъждаме и нейната ефективност за борбата с емигрантите, защото стана ясно, че ние не водим никаква борба там. По-скоро сме канализирали този процес срещу материални облаги. Това, което стана ясно, този процес срещу активистите или активистка на една от управляващите партии. Темата е актуална и ще бъде все по-актуална, особено смятаме след като се поправи времето. Да кажем, че времето в случая работи за оградата и тя да бъде в някаква степен ефективна. И с оглед желанието ни да бъдем приети на сериозно за темата Шенген, което е наистина важно и там спорове няма, всички бием в една посока, но за да отговорим и за да изградим истинско доверие на нашите европейски партньори, темата ограда трябва да е с удивителна накрая, че това е ефективен механизъм за охрана на външната граница на Европейския съюз, а и не само на България и на българските граждани. Към момента всички ние, смятам с основание, имаме съмнение в ефективността първо на оградата и всичко съпътстващо като дейност на тази ограда. Изпълнение, цена, ако щете, ефективно събаряне и в крайна сметка, че там има каналджийство, което беше разследвано, има споразумение, което означава призната вина. Темата за оградата е важна и тя според нас е това е една тема. Има на всяка. Провокирах ви без да искам, успях май да улуча. Може би това е една от темите. Добре, добре, да видим. Без да искам успях, но
Може би това ще е вота на недоверие. Дали ще ви подкрепят обаче останалите партии? Воля, например, очаквате ли да ви подкрепи? Воля? Да, до момента не е показала добри отношения и подкрепа голяма. Воля са третия коалиционен партньор, така че аз смятам, че те убедено ще гласуват за запазването на статуквото и на оцеляването на правителството. Господин Марешки е много чувствителен на тази тема, но с поведението им вече в комисия последните месеци, ако щете и за бюджетите, и за предходното вето на президента Румен Радев, те подкрепиха отхвърлянето на вето, така че това е според нас тогава, допълнителната конструкция. Знаете, че няма да мине. Защо ви е тогава този вот? И то по време на европредседателството, няколко дни след като то е започнало. Защо го правите? Ето какво казаха. Искрен Веселинов каза, че вредите на имиджа, целите само да се дига някакъв шум. Сега, тук наистина се надявам да направим едно уточнение, че вреденето на имиджа на страната се извършва от управляващите. Когато те не се справят добре, имиджа на страната не е добър. А ролята на опозицията е да показва тези слабости и да не оставя управляващите да си мислят, че са безнаказани и всичко е позволено. Що се отнася до това, че може да има нелоялни практики, че може да има други случаи на корупция, че може да има отново език на омразата, разделение в обществото, превишаване на правомощията на правителството или на изпълнителната власт, която много често ставаме свидетели, че опитите за неглижиране на парламентарната институция, която е най-висшия орган в страната, са постоянни. Да разбирам ли, че управляващите смятат за това, това или това задължение на опозицията за клеветене на страната? Не, страната се клевети от управляващите и техните действия. Ако те оставят без полезен ход, така да каже, опозицията, смисъл, те са перфектни в своите действия, няма език на омразата, няма националисти на власт, няма разделение в обществото, няма голяма дисбаланс между крайно бедни и богат елит. Да, ние ще ги подкрепим всички тези действия. Но ние виждаме, че вече първонационалистическата риторика стана модел или част от управляващата, от управляващите приоритети. Миналата седмица гласуваха ГЕРБ и Обединените националисти една промяна в наказателния кодекс, която криминализира ислямски фундаментализъм ислам, или да, не така, знам си, така, радикални ислам. Радикални ислам. При условие, че има такива текстове в наказателния кодекс, които преследват тероризма, проповядването на радикализъм, на език на омразата, има такива текстове. Биха ли ми обяснили на база какво водеха и прокуратурата и съда делото срещу 13-те или колко имами бяха в Пазарджик за проповядване на омраза, на радикализъм и така нататък, при условие, че нямаше текстове. Тогава на какво основание се водеше това дело? То се водеше. Кое беше необходимо да се вкарва ислям и това да му се слага някаква окраска и то в смисъл религиозна окраска. Това не беше нужно. Многократно всяко обясниха, че не става въпрос за религиозна окраса и че по никакъв начин нямат нищо към религия, а към радикалните действия. Ще искате ли промяна, между другото, между първо и второ четене? Защото патриотите казаха, че ще приемат всичко, което предложите и вие, и БСП, за да няма разминаване. Те вкараха тази окраска. Те за пореден път противопоставят, за да си напомпят рейтинга. Това е единственият мотив, който ние намираме. Текстове за радикализъм, за език на омразата, за и всякакви такива осъдими действия има. И сега текстове. Кое налагаше да се сложи тази окраска? Първо, това е обида към българските мюсюлмани, които са далеч от подобни действия. Второ, етническия модел, етническата толерантност в България е без аналог и няма съмнение. Никога не сме връждували. Кое налагаше сега да се покаже врага с религиозна окраска? Няма такъв в България, няма да намери. Ние си живеем в разбирателство и смятам, че това разбирателство не трябва да се провокира. Живеем, но е факт, че има места, на които радикализма по някакъв начин успява да пробие път и вие съгласете го знаете много се, добре. Че благодарение на действията на Движението за права и свободи в последните 27 години, благодарение на български етнически модел, дело на нашия почетен председател господин Дуган, България премина през един преход, който беше безкръвен. Това беше, как да кажа, няма аналог и на Балканите и в света. Ние бяхме пример за бурето с барут, както наричат Балканите.
Е, какво? Защо трябва това да се отрича и защо трябва тази толерантност да се провокира? Защо трябва да заменим езика, който беше внимателен през всичките тези 27 години? В смисъл, ние проявявахме нужното уважение и толерантност, да го заменим с език на омразата и с националисти във властта. Кое провокира това? Желанието на някой да се докопа до властта и неговата готовност да събори всички тези постижения на българското общество, на целокупното българско общество. Разбрахме, не го приемаме и няма да го приемаме. Никой не отрича, че националистите са вредни и те нямат място във властта, защото днес се управляват с език на омразата и разделени. Да разбирам ли, че имате забележки изцяло върху формулировката и вкарването на ислям след радикален в тази промяна в наказателния кодекс? Това е нещо, което вие няма да подкрепите. Носенето на бурки обаче и забраната по-скоро за хора, които насила са били накарани да носят бурки, това как го тълкувате и ще го подкрепите или не? Ако ми позволите, ще цитирам главния мюфтия, който при един въпрос там за ислямска държава в едно негово интервю, той каза, нито е ислямска, нито е държава. Нали? Горе-долу тази тема ми се ще да я подмина по този начин. Това е твърде опасно. Но там, където има съмнение за нещо, как да кажа, против държавата или против ценностите, които имаме, има институциите да си свършат работата. Но да вменяваме вина на мюсюлманите или на тези, които носят забратки, че видиш ли, това тук не е престъпление. Не забратки. За забратките няма подобен текст. За бурките ставаше въпросно. Вижте, така написан текстът не е ясен. Защото... Не става ясно, разбрах. Не става ясно. Какво се случва с запалянковците на футболен матч, които са единствено очите им се виждат? Защо полицията не ги арестува тях? Защото не им се виждат лицата. Чакаме да направят белята едва след това. Но кой от българските мюсюлмани носи бурки? Няма, това не е традиция в нашата страна да се носят. Но забратки се носят. Ако те са срещу това, забратки се носят и в християнството. Забратки се носят, абсолютно, като отиваме и при папата, като отиваме и при саудитския крал. Така. Тогава, след като преводачката нашата си беше сложила, трябва ли да й наложим глоба за това, че такива са традициите, такова е изискването. Но тя само по себе си това не я прави престъпник или социално изключен човек. Така че, вижте, тези предложения всичките са единствено и само за да се напомпа рейтинг, което обаче е риск за едно разделение и за, как да кажа, за една провокация, която е наистина ненужна. Това е нашето притеснение, затова сме непреклонни в това отношение. Между другото, вие подкрепихте едно предложение на БСП, което беше в тези дълги нощи и часове, в които се гледаше бюджета в парламента. Подкрепихте предложението за тези 20 милиона за ремонт на храм паметник Александър Невски. Впоследствие обаче се оказа, че... 150. Не трябваше. 150 ли? Добре, по-добре. 150 милиона. Добре, моя грешката. Подкрепихте даването на тези пари за ремонта. В крайна сметка обаче управляващите не го приеха и отиде целият бюджет в Конституционния съд. Защо не успяхте да се преборите? Всъщност това предложение беше прието. Беше прието от пленарна и зала. Последствие... След това се направиха няколко опити да бъде неглижирано решението на мнозинството в поне при това гласуване. Всъщност винаги сме били за това религиите или системните религии, не само. Няма религия, която да учи на нещо лошо или да проповядва лошо. Това го правят отделни хора, а такива хора те не са представители на цяла една религиозна група. Те трябва да бъдат преследвани от закона за техните действия. А дали те са християни, мюсюлмани, язиди и някакви други, това няма никакво значение. Човек, който нарушава закона, е такъв по смисъла на закона и неговия етнос, религия нямат никакво значение. Или поне това проповядва нашата конституция от една страна. В този ред на мисли винаги сме подкрепили всички религиозни общности, включително и тези помощи за храмовете, за да поддържаме тази духовност. Ние приемаме, че България, мнозинството са чисто религиозни, са християни. Да, и живеем в мир и спокойствие с това нещо. Ние нямаме драма. Винаги, когато сме имали възможност, сме подпомагали. Да, отношението, щом става въпрос за мюсюлманските храмове, е малко по-различно. Но не бива това да се нагнетява като, как да кажа, като усещане в обществото. Защото крайните националисти, пак се връщам на тях, това им е една от опорните точки или една от отправните точки, за да
Виждате ли, тук има ислямизация, има това. Ами не. Мюсюлманите в България са си толкова наброй. Каква ислямизация да има? Те не са станали два пъти по толкова или три пъти по толкова. Напротив. И те изчезват с тази скорост, с която и всички български граждани да търсят препитание навън в страната, защото тук няма условия. За съжаление. Но тук противоречие няма. Това се търси изкуствено и ние направихме демонстрация с тази подкрепа, че всъщност за нас да можем да го направим е радост и гордост. Държавно финансиране за джамиите, ще настоявате ли за такова? Ние ще настояваме за държавно отношение към всички религии и към храмовете на всички религии. Не искаме избирателно отношение само към джамиите, напротив. Искаме държавата да си влезе в ролята, да наблюдава и да се грижи за всички основни религии, които са признати в страната, и те да имат спокойствието сами да изпълняват своята дейност, с разчитайки на това, което може да им се покрие като разходи, дейност и така нататък. Да, ние сме за това. Не искаме нищо изолирано за мюсюлманите или за мюсюлманското вероисповедание. Напротив, еднакво отношение, разбира се, съразмерно спрямо християнското, синагогата, да кажем църквата, синагогата и джимията. Съразмерно, еднакво отношение, еднаква грижа към всички. Вървим към финал на разговора ни вече, тъй като, както вече споменахме, бюджетът е даден на Конституционния съд. Смятате ли, че това представлява някаква опасност, ако пък наистина Конституционния съд реши, че има основания това гласуване, което беше по някакви процедурни правила отменено, да бъде върнат отново бюджета за следващата година? Не подлагам на съмнение експертизата и дълновидността и професионализма на Конституционния съд, така че смятам, че те ще намерят най-доброто решение в името на законността и интересите на страната. Добре. Благодаря ви много. Беше интересен разговор. Халил Летифов, заместник-председател на ДПС, на гости в студиото. Това бяха и темите ни за днес. Ще се видим утре вечер точно в 19:30.